състав на окръжен съд Кърджали отложи за 22 ноември делото за смъртта на 6-месечното бебе, което загина при катастрофа край Загорско. Причината – защитата на политика Лютви Местан поиска преди изслушването на вещите лица и направените от тях петорна автотехническа и автотехническа и съдебно-медицинска експертизи пред съда да застанат като свидетели двама лекари, които на това заседание не успяха да се явят. Посочените експертизи трябва да дадат отговор на въпроса как точно са настъпили травмите при починалото бебе. На делото присъстваха и двамата обвиняеми – Лютви Местан и бащата на починалото бебе Юсеин Ахмед, обвинени за причиняване на смърт по непредпазливост. По време на заседанието бе изслушан един свидетел от призовани общо четирима и едно вещо лице дал техническа експертиза за изследване автентичността на видеозаписи, предоставени от други юридически лица по делото. В крайна сметка, окръжният съд в Кърджали уважи искането на защитата на Лютви Местан и отложи делото за края на ноември тази година.